Ея! Добре, че има добри хора. Цупецай се. Ще взема десерта. Спи се, райски. Стоя в празна стая и си мисля над факта, че трябва да напиша нещо, което да се връзва с такта. Хиляди думи в главата и извират без чет. Ето виж, обикновения може да бъде поет. Само да вярва, да иска, да набира и може, като чуе крайния резултат, да си каже: Боже, това аз ли съм и как съм ги измислил чак такива, че тръбата без да барам отправя я правя крива. Заформя се начално, темата все още ми липсва. Нещо конкретно, което тук да се вписва. Ако искам, ще пиша за персони с фасони, пирамиди и фараони с роднини масони. Днес хубав ден е, чувствам се фантастика. Тя ми вади снимки с линии дълги като ластик. Час пик и давай горе на бара. Съветки, алкохоли, сколи, после да го бара. Лирика от торта за вас, от сърцето и душата. Нутела на два ката по три блата. Лирика от торта за вас, от сърцето и душата. Нутела на два ката по три блата. Имам още какво да кажа, споко нямам спирка. Най-обичам да руша покой на всяка селска сбирка. По нашото време беше сега Терминатор Мирка. Старата школа не въртя на маймуна в цирка. Дай ми само лист хартия и вярвай ще ги затрия. Мажайки с бистрия, честно мой, нямам какво да крия. Не съм от онези, брат, нито от тия, така че стъпвай внимателно си на моята чершия. Искам ли нещо за него, всичко от себе съм дал. Споко, брато, само бавя ги, още нищо не си видял. Жител не съм на кварталите крайни, но доста неща знам, които за другите са тайни. Например, че в средата на хола си имам камина, но тя не е истинска, каза го просто метър да мина. И вратата на гаража автоматично си вдигам, но не забеляза докато лъжа как на другата намигам. Лирика от торта за вас, от сърцето и душата. Нутела на два ката по три блата. Лирика от торта за вас, от сърцето и душата. Нутела на два ката по три блата. Лирика от торта за вас, от сърцето и душата. Нутела на два ката по три блата. Лирика от торта за вас, от сърцето и душата. Нутела на два ката по три блата. Ами, той ще. Това е.